Здравейте! Искам да кажа на почитателите на тинктури в нашия канал. Знаете, че съм направила плейлиста с тинктури и можете да я разгледате. Това клипче ще бъде също поставено там. Вижте от какво направих тинктура. Тинктура от маточина. Може би знаете, че маточината е една много ароматна билка, известна със своите успокояващи свойства. Виждате периода, в който съм я набрала. Тинктурата трябва да престои 40 дни, като я ето така разклащате. И след това е готова за консумация. Тук набрах маточина от нашата градина, която съм сложила в бурканчето и залях с домашна ракия. Това е всичко, нищо сложно по повод на приготвянето. Често се използва тази билка за облегчаване на стрес, на тревожност и на безсъние. Под формата на тинктура маточината е концентриран източник на активни съставки на това растение и я прави, както чухте, много лесна за употреба. Маточината спомага за вашето психическо здраве. Тя насърчава доброто настроение и релаксацията. Препоръчва се също така за хора, които имат нарушения в съня си. Допринася за нормалното храносмилане. Тя подпомага също и нормалните функции на кръвоносната система и за хормоналния баланс. Ако се чудите защо да си направите такава тинктура от маточина и ползите какви са от приема ѝ, сега ще ви спомена 6 ползи, за които аз знам. Първо, успокоява нервната система, защото има успокояващо свойство, помага да се намали стреса, тревожността и безпокойството. Второ, подобрява съня. Редовната употреба на маточина може да помогне за преодоляване на безсъние и да подобри качеството на вашия сън. На трето място, облегчава стомашни проблеми. Маточината има спазмолитично действие, което облегчава стомашните болки, газовете и киселините. Четвъртата полза, помага при главоболие. Ако имате такова, може да го облегчи, особено това, което е свързано с стрес и напрежение. На следващо място има антивирусно действие. Маточината може да помогне при лечение на херпеси. И последното действие е противогъбичното, като има възможност да ви помогне при използването, ако имате кожни проблеми, причинени от гъбички. Виждате, че ползите не са никак малко. Ако имате проблем с някой от тях, се възползвайте. Дори да нямате като мен собствената градина, маточината е растение, което е широко популярно, познато, лесно намираемо и можете да си го сътворите в домашни условия сами, като наистина аромата на тази отвара е невероятен и полезен. Благодаря ви!